различните медицини. Ти покрай твърдял, че да си здрав, означава да си постигнал хармония както със себе си, така и с околния свят. Тези принципи изречени в душата на медицината, също в основата на холистичната медицина. Холистичната медицина подпомага естествения стремеж на човешките да се оздравяване. Думата холистичен идва от гръцката дума холос, което значи цяло, интегрален. Холистичен е подход, че разглежда човешките вид, като си става внутри, взаимно свързани енергийни нива. Това са умствено, емоционално и физическо ниво. Умственото ниво включва начина на мислене. Емоционалното ниво включва начина на настроение. А физическото ниво включва човешките органи и системи. Нека разгледаме всяко ниво по-отделно. Ще започнем най-високото. Умственото ниво. Нашите мисли отразяват нашите ценности и убеждения. Те влияят върху нашето поведение. Нашето поведение е влияние от чувствата, чувствата, емоциите, желанията, спомените, ценностите и убежденията. Всички ние изпитваме широка гама от емоции, вариращи между любов и омраза, радост и тъга. Както и между нашето да или не, изразено с радост и тревога. Отражение на нашите мисли има и върху физическото ниво. Ако погледнем диаграмата, виждаме, че нашите мисли влияят върху чувствата ни. Те свързана влияят върху поведението. А то предизвиква телесни реакции, които могат да предизвикат първоначално психологическа болест. Предизвиква на холистичната медицина е само една. Тя създава свойство на жизнената енергия на човека. Конвенционалната медицина не е болестта, но не премахва причините за нея. Но какви са причините за болестта според холистичната медицина? 70% причините за болестта е начинът на мислене. 20% начинът на живота, а 10% начинът на хранене. Заболяванията според холистичната медицина възникват отвън, навътре. Тоест, първоначално болестта засяга кожата или гъбицата, след което се поднася върху гърлото и дихателни пътища и накрая засяга жизненно важни органи, сърце и мозък. Според холистичната медицина човек оздравява тогава, когато повишава нивото на жизнената си сила. Един от най-известните методи за холистична медицина е хомеопатията. Тя действа на принципа на подобието. Използват се растителни, животински и минерални вещества. Друг метод е терапията на доктор Бах. Доктор Бах казва, болестта причинява резултатът на конфликт между душа и ум. Никога не може да бъде изпълнена, освен че безумство и духовно равновесие. Класичната медицина използва различни иновативни уреди. Например, квантовата диагностика, скенар терапията, лазерната терапия. Други методи за лечение са юменотерапията, суджок-терапията, светотерапията, ароматерапията и водолечението, които са изключително възстановяващи жизнената енергия и релаксиращи. Здравето не се изразява само в това да не нямаме никакви болести. То е начинът на живот. Ренето Бог е казал, да разбереш проблемите, свързани с болестта, не е еднозначно на това да направиш някой здрав и щастлив. Последното изисква мъдрост, които са отвъд медикаментите и терапията. Ключът за вашето здраве е във вашата цена. Благодаря.